Кои са най-честите грешки, които се допускат в справянето с целулита? На първо място е разглеждането на целулита като мазнина. Вследствие на тази концепция се използват методи, които третират само мазнината. В случая използването на процедури като липосукция, мезотерапия. В случая всъщност целулита не се подобрява, той даже се влошава. А дори при мезотерапията не е показано като терапия за справяне с целулита. След това е да използвате само един метод на справяне с целулита, дали ще е да използвате крем, дали ще използвате диета, дали ще използвате само тренировка. Никога само един метод на справяне с целулита не води до неговото подобрение. Другото нещо е да използвате неподходяща процедура. Това е най-честият вариант и най-честата грешка. Защо? Защото всяка една процедура има определен механизъм на въздействие. Когато той не съвпада с вашия вид целулит, тя няма да има никакъв ефект върху вас. Съответно, другата грешка е отслабването. Смята се, че когато отслабва, ще се подобри целулит. Да, но в повечето случаи едното няма нищо общо с другото и затова всъщност в крайна сметка няма промяна и подобрение на целулита. И последното е неподходяща диета. Това е най-трудно разбираемо от гледна точка на това, че всъщност има различни диети за различните видове целулит. И когато използваш неподходяща диета за твоя вид целулит, първо, че нямаш подобрение на целулита, а има и случаи, в които има и влошаване на целулита.